Здравейте и добре дошли в Vlog TV BG. Сега, Нели, ето моето куче. Казва се Нели и е малко хъски на 2 месеца, който много обича да го галят по коремчето. Да, казваш им здрасти. Готино куче. Дай здрасти. Дай здрасти. Дай папа. Не можем да се разбираме все още, защото тя е малко момиченце. И още не е пораснала. Айде, ела. Вижте сега как скачава, не по краката ми. Ау! Нели, дереш тези ногти, слънце. Ела тук. Защо сега ме ближеш? Не ме хапи. Айде. Ела, топката. Айде. Нели, топката. Къде бе? Гладна си. Вкусно. Така, ние живеем в къща. Това е къщата. Тук малко стъклена тераса. И куче в краката. Добре, докато си галя сега. Това е къщата. Надявам се да може да фокусира. Елате, ще дойдем по-добър ъгъл. Ела, Нели. Айде да ритаме, дей. Айде да ритаме, Нели. Какво ти става, бе, момиче? Пак ли гъди искаш? Гъди по коремчето. Коремче. Усмивка. Премигваш ли? Добре. Сега ще оставим за малко. И ще видите къщата. Ето това е. Нели. Това е къщата и аз живея ето на трети етаж. Тук са спалната на мама и тата и офиса. Натате. Тук на първи етаж е остъклена тераса и хола и кухнята. И Нели в двора. Имаме голям двор. Обаче басейн е изпукан и не работи. Жалко. Иначе в жегите само той беше спасението. Чао, Нели! Кажи чао! Преди да подна влога, в който си играех навънка с Нели, кученцето ми, исках да ви покажа малко обстановката в хола, който наскоро преправихме. Значи, тук там е кухнята, като се влезе, и тук сложихме телевизор. Philips 40 инча, 5500 серия майче беше, не помня, 400 Hz, Wi-Fi, 3D, всички глупости. И в момента гледам един пич от YouTube, Таймлапс, не знам дали го гледате, но гледам влоговете му всеки ден, просто е уникален. Също така тук бладисахме малко стената, но фокуса на цветовете е перфектен, т.е. white balance, и няма да мога да види цвета, сигурно защото се слива с отзад. Но ето тази колона я бладисахме и от другата страна също, но тук се слива и не се вижда. И има малко вечеря. И Мерцедеса на брат ми. BMW for the win. BMW for the win, sorry. И е малко тежко. Тук е останали спагети. Сладко солено пане. Някакво
панирано пилешко беше, не се как скаше. Говори се зеленчуци, който обожавам. И някакви неща. Зеленчуци, гъби. И в момента съм сам вкъщи, защото нашите отидоха в... Нашите не са си вкъщи и ще ги няма в 3-4 дена, не знам колко точно. И аз съм сам и ми взех китайско и сега ми след това ще си готвя някакви неща. Какво ще си готвя, аз не знам. Но няма значение, сега мисля да вечерям и след това да едит на влога и след това да гледам някой филм. Филм, кой ще гледам. Благодаря, че гледахте влога ми. Може да се абонирате за канала ми в YouTube. Може да видите отдолу Facebook и Twitter страниците ми. И това беше от мен. До утре!